Здравейте, приятели, роднини и мили съседи! Ние, Ганчо и съпругата ми Костадинка, имаме честта и удоволствието да ви поканим да споделите с нас първият рожден ден на нашата принцеска Мирослава. Рожденият ден на Мирослава ще се състои на 29 март 2024 година в Северна Ирландия, Дунганом, ресторант португалското Тропикана Инс ресторант. За доброто ни настроение ще се погрижат музиканти от оркестър Ирландия Бенд, с пилето, разбира се, и аз певеца. Записването и запазването на спомните ще се погрижи Рачо Рачев и Чулина, разбира се. Благодарим ви, заповядайте, очаквам ви. С уважение, Ганчо и Костадинка.